страни на нивата и после друг се и изкопава дупките. В какво се слага житото? В едно дълго на трактора отзад. Съндъче корито и как се синьо пускат дълго семенцата? корито и да, той пуска в земята, има малки, нали, Митко, ти си в земя? Така, тихичко. Те в тесни редове. И как се нарича? Как се нарича, Дани? Тихичко де? Как се нарича? Да, как се нарича? Не дей да си говориш, а госпожата те снима. Как се нарича? Гери, ти ще изтриеш нещо, което не ти харесва. Нарича се този трактор редосеяка. Редосеял. Да, с нея се сее житото. Да. А сега ние тук в нашите съндъчета ще засеем жито. Ще сложиме първо какво? Кажи им, Дани, какво ще сложиме първо? Първо житото. Не първо житото. Какво? Първо земята. Айде да сложиме първо. Накрая житото. Така, сега във всека съндъче трябва да сложим ръкавички. Трябва и вие да имате ръкавички. Аз ще сложа ръкавички, а вие ще ми помагате. Колко? Първо трябва да сложим определена. Вие, не всички, няколко деца, така и на другата масичка отидете. И така, аз мога да ви дам ръкавички, да опитате и ви. Така с ръцете ли? С ръцете, ето ви ръкавичка. И на вас, да. Ето ви. Ще сложиме, да. И там слагаме трябва да напълниме до половината, повече от половината. Трябва да напълним. И после Дани ще ни каже, като напълниме, как ще сложиме жице. Напълнихте ли? Дани, направете ми малко. Направете местенце. Напълнихте ли? Трябва да има. Дайте, повече трябва да сложим. Дайте ми ръкавички. Взете ми ръкавичките вие всички. Чакайте малко. Да, чакайте, още ще сложим, да, само да не изпускаме по земята. Сега трябва да остане малко земя, за да покрием жицето, нали? Трябва да я ровка, трябва да остане малко земя, за да покрием жицето, нали така? Така. Да го покажа. Сега ще ви дам жице. Дай, Тихичка, защото много викате и няма да се чуваме. Не пълниме догоре, не го пълниме догоре, за да остане земя, за какво? Да го покрием жицето, нали? Да, трябва. Така. Хайде сега. Чакай да видим, не се масичка. Да ще ви дам в ръцете. Всеки ще сипе по малко семенца. Така ще ви дам. Дайте си едната ръчичка. Едната. Така, всеки иска да сипе семенца. Ти в единия край, другия в другия край. Така, сипвайте семенца. Ще ви дам. Всички да снимат. Така, разтворете, защото не може да ви снима госпожата. По-малко. И чакай сега, Дани, изчакай да покриеме семенцата с земя. Така, изчакай да покриеме семенцата. Сега, Дани, спокойно. Така, елате на Николче, изправи се. Ела. Покрийте сега семенцата с земя. Ето тук, Дани. Айде малко, по-малко взимайте, по 2-3, защото то не трябва много. Хайде, взимайте. Сейте. Така, то се сее. Ето така се сее. С пръстчетата. Само мъртвате. Така. Така, че да видят, няма как да ви заснемат госпожите. Така, всички взехте ли по-малко семен? Хайде сега покрийте отгоре с земята. Покривате с земята и сеете сега по-малко. Чакай, да се обърнете. Чакай да ги снимете. Чакай да ви снимете. Стойте. Хайде. Снимай славите, взимайте. По-малкичко, по-малко, по 2-3 семенца. Така. Сега покриете ги семенцата. Сега трябва да го покрием. Покриете семенцата. За земя не много, маничко.
Стига толкова, вече ги покрих много пъти. Сега ще ги сложим тук на съд. Айде, шистете си ръце. Дръпнете си, кажите. Така. Ана сложа. Така. Даже трябваше към това. Да, малко водичка. Дай, чакай малко. Чакай, Митка. Водичка навсякъде равномерно. И всеки ден трябва да ги поливаме. Така. Значи ги сложим на слънчето. Изчакайте и вие като водичка. Къде ви е нас водичка? Дай ми водичка, да? Служете водичка. Внимавай се. Има ли турко? Дръж, дай Ванка лейката. Така. Лекичко. Така. Стоп. Така. Сега ще ги сложим там на слънчице. Къде ще ги сложим? Да го растат. Какво ги служи тук? Някой е служил повече от нас. Кой е служил? Не викай, момченце. Не викай, само ти не викай. Дай в кутийката. Чакай малко, дай кутийката отдолу, защото тече вода. Чакай малко. Къде ще ги сложим? Ето тук ще ги сложим на слънчето. Ето тук ще ги сложим. Дай го сложим сега. Дай, има ли? Така. Ето на слънчето. Така. Сега ще почистим. Хайде, сега ще чакаме да видим как ще проникне изобре. Това даже много сме ги затрупали. Когато затрупахме повече от нужното. Да видим дали по-бързо ще проникне. Запомнете на кое сложихме най-много земя. Да видите, че то най-трудно ще проникне. Запомнете. Ето на това сложихме най-много земя. Нали? Чакай, миличък. Малко Митка.